aklımdan çıkmıyorsun, bilmiyorum neden. Çünkü ben seni sökemedim kalbimden. Yani unutamadım bugünlerde, aklımdan çıkmıyorsun, bilmiyorum neden. Çünkü ben seni sökemedim kalbimden. Yani unutamadım. Kolay değil, sen bilmezsin sensiz yaşamayı. Çölde susuz kalmayı. Kolay değil, sen bilmezsin sensiz yaşamayı. Seni seviyorum, seni seviyorum, son nefesime kadar seveceğim ve böyle öleceğim. Seni seviyorum, seni seviyorum, son nefesime son nefesime kadar senin için çarpacak. Sana olan aşkım hiç son bulmayacak. Sen bunu bilsen de bilmesen de ben yaşarken benim yolum. Согласны с тем, что исключите гражданский брак? Просто не те, эти. Вино имате ли? Да. Ами тя са отвори да бъдете. Не са какво. Да, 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 съм случай без сърдя. Така, чашите с виното. Някой да го отвори. Е знак на съюза, който се сключва между вас. Отпечатък за честност, преданост и вярност на мъжа към жената и на жената към мъжа. Пръстенът е образ на прегръдката, която ви съединява, и на слънцето, което ви дарява с лъчите си. Линията на пръстена няма край, както не бива да има край, и вашият стремеж един към друг. Поставете халка.
масата там с лимон. Да, да, и тук ги спиша. Да, и тук ги спиша. Да, и Дълъг и стръмен ще бъде пътят, който ви предстои. Той ще ви предложи не само веселие, но и тъга. Не само сладости, но и горчивини. Дръжте се ръка за ръка, споделяйте болки и грижи, помагайте си и вие ще постигнете всичко, за което сте мечтали. Съгласно закона в Република България и от името на община Свищов обявявам гражданския брак между Ашим Шабанов и Дризов и Фунда Юсейнова и Дризова за сключен. Заповядайте. Госпожо Дризова, честито. Желая ви щастие. Честито. Желая ви щастие. Честито кумство. Честито кумство. Сега ви може да пинете виното, но не съм против това. Ай да бъдете го чуи кръстниците. Те са вързани. А то няма вино. Има, има. Чакай. Вижте, ги спихте до край, бе. От хубаво. Ами желая ви весел празник, много щастие и любов. Сега може да излезете и в фоето може да направите снимки, смесено или на мили. Еди бе, бомбонурал, сетите са мали. Гете му тарко. Е, сега се нарежда тяло. Честито кръстник. Честито кръстник. Ето, да имаме сега по-друга. Ето, да имаме гето. Севгин, да стане там. Севгин! Да имаме хората. Ама си, да имаме. Болите през тебе трябва да си. Ти първа хора. Аз съм от Гългия. Аз съм от Гългия.
Thank you.